Предаването съдържа продуктово позициониране. И сега при мен в студиото е господин Иван Велков, член на управителния съвет на Българската стопанска камара. 25 годишен, вече 30 години опит като консултант и менеджер на международни и български компании. Няма да изреждам повече. Завършили сте в Пекин. Знаете, да, че това е столицата на Китай, нали? Да, разбира се. Знам и старите и столици. Така е. Шегувам се, разбира се. Водите курсове и така нататък. Да се спрем на въпросите, които трябва да дискутираме с вас, тъй като се намираме в един период, в който се съмняваме дали антикризисните мерки, които правителството съобщава, ще могат да изпълнят ролята си. За съжаление, съобщаването на тези мерки, като че ли откакто започна тази пандемична обстановка, преобладава. Самите мерки все още на места и в отделни сектори все още се очакват. Едва преди дни стартира реалното им получаване от някои от най-засегнатите страни, особено тези, които са пряко свързани с производство и тези сектори, които директно получиха най-тежкия удар от затварянето на някои икономически дейности. Естествено, никой не беше планирал тази пандемия, но като че ли примерите и сравненията с други държави от континента и въобще в света, как мерки, които би трябвало бързо и лесно да стигнат до нуждаещите се, бяха приемани в рамките на седмици и те стигаха и водеха до някакви резултати. В България това все още като че ли ни е стара слабост, особено когато става въпрос в публичния сектор, да закъснява фатално винаги, когато е нужно бързо решение. Можем ли да кажем, че това е един добре обмислен пиар? Да се съобщават повече мерки, а не да се изпълняват. Да. Ами, бих казал, че е обмислено. Дали е добре, не знам. Можеше и по-добре да се измисли. Имаше повече ефект, ако някои от нещата, които бяха само декларирани, се бяха случили без дори да ги обявяват. Тогава, може би, крайният резултат щеше да е много по-видим и щяха да го получат като благодарност от някой, наистина получил реална помощ и подкрепа. В една такава ситуация, какво заслужаваме ние, българите? Това, което четем, което слушаме, или нещо малко по-различно с вашия вече 30 годишен опит? Сравненията ни, в което и да е отношение с други наши държави, или било то от нашия регион, така да се каже, по-от нашата черга, или с други, като че ли винаги остават една тъга, когато говорим за физическите, за икономическите, за социалните параметри на нашия живот. И ни остава едно много слабо убежище, така да твърдим, за нещо, което е свързано по-скоро с култура, с изкуство, с духовност, да кажем, че все пак и ние сме равнопоставени и равноправни и с самочувствие хора. За съжаление, дори и спорта, който преди години носеше някакви поводи за гордост, вече започна да отстъпва фатално, но той винаги е бил следствие и функция на икономиката, както всъщност всичко останало. И затова неглижирането на процеси, които могат да стимулират икономиката, води до упадък и във всички други сектори на нашия живот. Това ли трябва да се направи? Пари за пенсиите, субсидии за различните сектори, ДДС-то е един много интересен въпрос. Позицията на Българска стопанска камара, чийто член на управителния съвет съм от 2 години насам, е много категорична, че радикални промени в данъчната, в фискалната политика на държавата трябва да се правят само когато е проведен един много сериозен и то задълбочен, компетентен дебат между заинтересованите страни и решенията, които се предлагат, са обсъдени, обмислени и едва след това приложени. Защото най-пагубното нещо е да се експериментира с данъчната и фискалната политика и то когато просто идват такива заявки за резки намалявания или увеличаване на данъчната тежест. Затова и нашето предложение, което преди 2 седмици обявихме публично, е да се потърсят по-скоро стимули за икономиката. Стимули, които да стигнат директно до тези стопански субекти, особено тези, които са заети с производство и с услуги, пострадали от тази пандемия, които да им позволи над компаниите и техните собственици и менеджери да по-скоро да увеличат колкото е възможно производството си, дейността си, оборотите си, така да запазят повече работни места и да плащат заплати за реално свършена работа, отколкото да чакаме на държавните чиновници през ресорните министерства и ведомства да раздават по 40 или 50 лева на човек, които няма да стигнат за реален, сериозен
прогрес в което и да е отношение. 50 лева в момента не са кой знае каква разлика. Госпожа Сачева днес каза, зададоха и въпрос, че тези пари са малко. Тя каза ми, който не му хареса, който не ги иска да ги върне. Тази арогантност на госпожа Сачева като че ли става досадна. Да. Имаше и други едни разходки, ни обещаваха както идея, но може ли по този начин в тази криза да се държат хората, които управляват държавата? Аз по-скоро бих казал, че редица хора, които се занимават с социални отговорни дейности, включително и в България, не бих позволили такива коментари, особено от позицията на нейната. И без да коментираме повече, ще кажа, че когато е криза, трябва да се инвестира. Това е звучи истина за всеки, който е учил поне от частично икономика. Трябва да се инвестира именно в хората, именно в възможностите, които те могат да получат, стига да не им се пречи с измислени и неефективни мерки и теглилки. Казахте, учил икономика, на какво ви научи Китай? Но прагматизъм. Аз бих казал, че Китай като една такава хилядолетна империя, независимо от това как се нарича в момента конюнктурно, има едни дълбоко проверени във времето и работещи модели за едно много усърдно, буквално ежедневно и ежечасно усилие на всеки един там индивид, защото те са милиарди, да работи, да произвежда, да създава нещо и това да е неговата така пенсионна и социална отговорност и защита от света. Там разчитат преди всичко на собствените си усилия, обикновения човек става въпрос, който с тази свръхпроизводителност, която те притежават и тази конкуренция, която мащабите създават при тях, те винаги ще бъдат в челото на най-работещите, най-ефективните производствени бази. И не случайно се превърнаха такава за целия свят. Другият въпрос за възможните критики, които може всеки един да отправи към тях за социалната им или политическата система. Гледам напоследък и президентски дебати в щатите не отминават темата с Китай, отношенията. Да, да. Но всъщност това, което аз бих искал да кажа и това, което ми правеше впечатление, докато бях студент и след това работя години наред там, е точно това толерантно и в същото време загрижено трудолюбие, което демонстрираха от малките до възрастните. И за щастие или за радост ме научиха на доста неща, които аз опитвам да използвам и до ден днешен в ежедневието си, работейки и живейки вече в България. Вие сте и член на управителния съвет на Международната федерация, която се занимава с недвижими имоти. Как върви пазара днес и как се развиват всъщност продажбите? Много е интересно. В България недвижимите имоти и в време на подем и на възход, и както преди години се беше случило с доста енергичното кредитиране от страна на нашите търговски банки, с този бум, както казваха всички, да, на имотите и цените. И тогава в възходите и след това в паденията в миналата криза, а и до някъде и в тази, имотите винаги са били една алтернатива. Тоест, ако вие имате в някаква степен желанието да имате сигурност, да имате някакви сравнително постоянни доходи от нещо, което да представлява реален актив, не виртуални акции в биткоини или или покупка на някакви акции от компании, които в момента, особено в тая пандемия, вече не могат да планират дългосрочно доколко тяхната експанзия ще продължи да качва акциите им на борсите. Недвижим имот винаги е бил съвсем реален измерител на собственото богатство. И за добро или за лошо, от това, което българските граждани притежават в огромна степен, най-ценното и най-скъпото нещо, което имате, имота. И затова отношението към него никой няма да изчезне. Обаче какво е качеството на, как да се изразя, жилищния продукт в България? Аз бих казал, че то расте, качеството на този продукт. То расте, защото хората, които имат възможност вече и да сравняват с модерни сгради, които са виждали вече и в България, там където работят като офисни сгради или като търговски центрове, нещата, които правят впечатление в сградните строителства, в инсталациите, във вътрешната система, която поддържа пресния въздух, климатици и всичко особено, създава едно усещане за малко по-добър комфорт, който с лекота би могъл да бъде пренесен и в жилището, и то вече се случва,
в отделни жилищни сгради, а оттам вече, което вече и моята голяма мечта и стара теза, че това трябва да се случи във всички сгради на държавната и общинската администрация, които заслужават далеч по повече удобство и комфорт вътре в тях самите. Аз съжалявам, но пак ще ви върна към Китай. Разбира се. Преди време имаше бизнес форуми, които се провеждаха. Коронавируса стопира ли ги? Аз миналата година, лятото, юли месец, бях на точно три такива бизнес форума в Пекин, заедно с една делегация, която беше съпровождаше официалната визита на президента Радев в три големи китайски града, в Пекин, Далиен и Шанхай. И интерес и ентусиазма на китайските бизнесмени и бизнес организации към нашата делегация беше огромен. И юли месец 2019 нищо не предвещаваше рязката смяна на настроението и там, а и на всички останали към тях самите. На летището се разминахме с двата президентски самолета на турския президент. След нас пристигнаха други така високо поставени международни гости на Китайската република. Част от посещението ни беше посещение в летния икономически форум в Далиен, летния Давос, както му казват, с огромен интерес и с огромно желание на бизнес средите в цял свят да търсят възможности за някакъв тип сътрудничество и кооперативност с Китай. Имаше идея за изграждане на железопътната инфраструктура, транспортните връзки, даже водния транспорт, си спомням, четохме. Тази идея, мисля, че съществува от десетилетия и, за съжаление, специално в България, като че ли рядко стига до реални резултати. Какъв град е Китай, това е делегацията миналата година. Това е година, точно официалната вечеря в парламента на Китай. Как приеха нашия президент там? С респект и с уважение, което те винаги се свидетелствали към България. Един от малко известните факти е, че китайците гледат на България като на една изключително приятелска страна и винаги са отчитали нещо, което на руснаците не им харесва, че всъщност България е първата страна, която официално ги е признала за Народна република и те никой няма да го забравят. Особено по-старото поколение с умиление всеки път ми казваше, ние сме чували за България заради Георги Димитров и Лайпцигския процес, а в по-младите вече минаваха по-скоро на теми като Стоичков и Бербатов, защото в някаква степен те виждаха точно това малкият човек, единичния, индивида, как може да спре системи и да пребори държави като Германия. Ама, в единия случай политически, в другия на футболното поле. Вие сте прав. Аз това, което виждам на екрана в момента, са едни супер модерни футуристични градове. Темата с китайските градове е неизчерпаема. Китай в рамките на 50 години успяха да може превърнат... Може ли да го видят и зрители? Успяха да превърнат... Една съвсем така традиционна пасторална картина в големите си градове, в съвременни мегаполиси, в които има всичко, което един модерен град от световна величина може да има. И впечатляващото е, че това не са само големите някои града. Дано и София да стане някой ден такъв. По-скоро София град има друг чар и едва ли може да се състезава по размери и по височина и мащабност на... За колко време строят един такъв голям небостъргач? Зависи от методологията. Там има възможности да правят такива панелни конструкции и в рамките, мисля, че един от рекордите, който го има, аз се запознавам собственика на компанията, която произвежда такива панели, построиха 23-етажен блок за две седмици. 23-етажен блок? За две седмици от сглобяеми конструкции и всъщност хотел, не блок, и той заработи още в рамките на няколко месеца. Но не толкова. Не само скоростта при тях е впечатляваща, колкото планирането на мащабни проекти. Помням си, преди две години една делегация от Шанхай беше дошла в София. София и Шанхай са побратимени градове. Тази така умилителен спомен от миналото все още житува тук и там. Обаче не говорим за това. И когато нашите управници от местната власт им се похвалиха с колко тук сме напреднали с Софийското метро, те, естествено, много вежливо и учтиво казаха, да, много впечатляващо. И на въпрос, а между другото, какво се занимавате в момента в Шанхай? Те казаха ми, точно тази година направихме 6 подземни тунела под реката, за да свържем новия квартал с стария. А ние правим 100 години един тунел на шипка. Да, сравненията са натъжаващи за нас. Но Китай наистина, мащабите и размерите са му такива, че позволяват с размах да се правят смели градоустройствени решения, които да подобряват и качеството на живота и градове. Да, това е примерно Шанхай, което виждаме най-късно. Да. Това е доста интересен, модерен град. Ето, под тази река 6 тунела за една година.
просто който минава трафик и автомобилен и градски транспорт. Това е Шанхай. Да ни говорим за естакарите. Е да. Както беше се появила една картинка. Вижте как съчетава традиционната архитектура в известна степен с съвременните сгради. Естествено, няма защо да сравняваме точно с тях, но смелостта, с която те взимат правилните решения, е впечатляваща. Защо ли се така получим от техния опит? Това за мен е болна тема. Аз, когато завърших преди 28 години, да. Много отдавна, темата на моята дисертация, дипломна работа, дисертация, чак писах по-късно и тя така и не видя бял свят, но дипломната ми работа беше Китай, България, перспективи за външно икономическо сътрудничество. И съм почти сигурен, че ако в момента си извада от някое чекмедже, в което има само документи, да държа да отбележа, част от нещата, които съм писал преди 30 години... Ама може да имате още... друго чекмедже? Не, нямам, само едно. Добре. Част от нещата, които съм писал тогава, твърде вероятно още да не са станали факт. И то заради наши си проблеми. Тази мудност и скорост, с която не се получават нещата. Специално ще ви поканя за Китай, обаче чуждите инвестиции са се сринали с 63%. Какво правим? Чуждите инвестиции по принцип тази година не са много полезен индикатор и измерител, точно заради извънредната ситуация, която кризата придоби. От друга страна обаче, липсата на чужди инвестиции в огромна степен съчетана и с това, което част от тези чужди инвестиции, специално в България, представляваха, а именно дела на имигрантите, които внасяха буквално немалки суми, даже в известна степен пропорционални и на преките чуждестранни инвеститори от корпоративния свят, също изчезва. Което рядко се отразява директно на техните роднини и домакинства в България, а което преди години беше като че ли буквално бонус за голяма част от нашите сънародници. Това, което се случва и това, което правят наши конкуренти, в кавички да го кажем, включително от съседни наши страни, рязко се опитват да промотират собствените си държави, да инвестират в бъдещето и да говорят смело за нови решения, които да отскочат, образно казано, от настоящата задръстена ситуация с липсата на пазарен ентусиазъм. Румъния, Гърция правят чудеса в привличането на чуждестранни инвеститори, нещо, което в България от 10 години практически не се случва. Може би бума на недвижимите имоти преди 15 години беше до голяма степен свързан с очакването, че в България ще има бизнеси, производства, технологични гиганти, които ще работят тук, както работят в цял свят. И в известна степен този розов, да го кажем, период, оптимистичен, продължи само няколко години, докато не ни застигна тогавашната финансова криза, от която едва му успяхме да се възстановим и в момента, като че ли навлизаме в нещо подобно. Разбира се, в момента има много разлики, защото кризата в момента е породена от съвсем друго естество, но ефекти върху икономиката и стагнацията в редица сектори е доста впечатляващо. И тъй като се намираме към финала на нашият разговор, освен с Чарли Чаплин преди време, ние се прочухме и с една българска дама. Как успя тази жена да направи така, че да предизвикаме Холивуд, да направи голям филм за нея? Ако говорите за това, че българи са изровили костите на Чарли Чаплин и това стана достояние на целия свят именно през холивудската тема, е печален факт. Още по-печален е, че България ще стане, живот и здраве, известна и с един такъв не съвсем промоционален ефект, темата с криптовалутите. За мен ще е интересно да видя как ще се добре, разкаже тази история. Добре, какво всъщност е правила тази жена? За щастие нямам никаква идея. Mm-hmm. Аз се занимавам с недвижими имоти, те са много по-консервативен, традиционен и скучен бизнес. Става въпрос за милиарди. В света има много пари и много хора, които искат бързи и лесни печалби. Да. Ние, България, традиционно като че ли, сме по-скоро склонни да търсим друг тип поле за изява и заради това моята любима тема, недвижимите имоти, винаги ще остана много по-интересна за мен и моите колеги в организациите, в които членувам. На къде ще вървят недвижимите имоти? Само в насока подобряване на качеството на средата. Бих се радвал да спрем да цитираме квадратни метри и обеми, а да говорим за качество. Ама ние това... Това, което започва да се случва, е, че вече хората започват да оценяват това, че трябва да прекарват все повече време в конкретни сгради, стаи и помещения,
по съвсем друг начин, заради така наречените home office и нуждите, които една сграда, едно помещение трябва да предоставя. И за щастие технологично има вече решения, които могат да позволят да живеем далеч по-здравословно в сградите, които обитаваме. А те винаги ще имат нужда от усъвършенстване и възможности за подобрение на тази. Ще станем ли по-атрактивни за бизнеса след Брекзита, ние българите? Надявахме се на това, но се съмнявам, че спечелим конкуренцията дори само съседните ни страни. И Сърбия, и Гърция, и Румъния имат целенасочена, изключително агресивна, в хубавия смисъл на думата, рекламна стратегия за привличане на интерес към собствените си пазари. Ние никога не сме успявали да сме конкурентни, може би освен в годините, което ставахме част от Европейския съюз. Сега, връщам ви малко назад във времето, когато бяхте в Общинския съвет. Защо в столицата няма тоалетни обществени? Аз съм сигурен, че някой би казал... Има няколко тъка на по 200 хиляди лева или колко бяха? Това е екстравагантно изпълнение. Няма по ред причини. Първо, безхаберие. А второ, до някъде и с невъзможността да се планират елементарни неща и те да се изпълняват в срок и график от съответните администрации, било то централни, било то районни. Сега някой би казал, че те всъщност даже в момента изпълняват и противоепидемиологични функции, липсата им, и всеки трябва да се стои вкъщи и да не блуждае безцелно по улицата, но пък... Да, но по улицата пък могат да се случат много неща, някой пред човек. Аз познавам няколко компании, които произвеждат такива обществени туалетни, и те биха се вписали много по-добре в градската среда. Не говорим само за тези елементарни химически, които се ползват кампанийно за някакви събития, концерти или футболни срещи. И те далеч не струват 200 хиляди лева. Еми, толкова видяхме. Сега извинявайте, вие бяхте в Общинския съвет. Тогава тази тема не е стигала до обсъждането. Знаете, това, което вие виждате на улиците в момента, е нещо, което някой е планирал, подготвил и вмъкнал в дневния ред за гласуване на Общинския съвет. А в момента, като гледам тази установка, учили, времето не стига за важните решения, ни занимават всички с прекалено дребнави и злободневни теми. Може би, защото никой не си върши работа. Синя и зелена зона, достатъчно говорихме за нея. Има други неща, които трябва да бъдат на дневен ред. Зелени площи и така нататък и така нататък. Аз искам да ви благодаря за днешното гостуване. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Винаги сте добре дошли. Винаги удоволствие. Темите са много, но разговора е повече от интересен. Иван Велков бе наш гост, който е член на управителния съвет на Българската стопанска камара. Веднага след рекламите ви предлагаме един разговор с Мартин Карбовски, който издаде един интересен пътепис – Черните пътища на Европа.